Здравейте, приятели! Отново и аз, Никол, в този път от Норвегия. И държа да изясним в този запис, отделно от големите ни семинари, темата за човешките потребности. Ако още не сте запознати с концепцията за човешките потребности и пирамидата на Масло, моля, направете го. Някои оспорват Масло, други го подкрепят, някои казват, че и до ден днешен е актуален, други казват забрави, ситуацията е различна. Моя коментар за пирамидата на Масло, това е тази диаграма, която може да видите на корицата или на екрана в момента. Моят коментар е, че всъщност тази диаграма разчита от една страна на, да го наречем, здрав разум. От друга страна, това е знание, което се опира на много древно знание и отговаря на човешката, как го наречем, енергийна анатомия. В известен смисъл отговаря на психичните центрове, кореспондира с така наречените чакри, кореспондира с жлезите с вътрешна секреция. Съответно, нашите потребности кореспондират на различните височини на тялото и ако се замислите на всяка различна височина на тялото, съответстват прешените като част от гръбнака, жлезите като част от ендокринната система и съответните ни функции. И така можем да кажем, че височината на разположението е свързана с това каква е функцията и колко висша е функцията. Можем да кажем, че по-ниско разположените центрове са свързани с по-ниши функции на човека, съответно по-нишите функции са свързани с по-ниши психични роли, потребности, съответно възможности за реализация. Можем да кажем, че базовото ниво е онова, което е по-близко до ежедневния живот, онова, което е в долната част на гръбнака, е свързано повече с физически аспект или с животински аспект, с репродукция, отделяне и практически можем да кажем, че нишите нужди са нещо разбираемо и нещо, което бива лесно преживявано от всички. То едва ли не е естествено, то е инерционно. The human animal is experiencing the lower function from the lower centers. Човешкото същество, човешкото животно е абонирано буквално да преживява тези неща, тези функции, тези роли. Съответно, нишите нива на човека са свързани с по-ниско разположените части на тялото и оттам, колкото повече се изкачваме нагоре, ако си представите, че наблюдаваме човека с скенер, с камера, колкото по-нагоре се издига образа, визуализацията, нека да кажем, толкова по-високо разположени са центровете, чисто функционално, анатомично, и съответно все по-елитна функция бива изпълнявана от човека. И можем да кажем, че колкото по-нагоре е разположена дадена част от тялото, толкова по-рядко е използвана. Или поне така се твърди в момента, ние можем да го наблюдаваме, разбира се, но в древните текстове има такава информация, че в тази епоха, над 5000 години вече, по-скоро нисшите центрове работят. По-трудно е да бъдат използвани високите центрове. Високите центрове са рядко активирани. Естествено има функции, които правят така, че човек да ги използва повече. Например, образованието е такъв тип функция, като ни дава възможност повече да активираме горните центрове, центровете на гърлото, центровете на мозъка и съответно хипофизата и епифизата, които са изключително важни и имат огромна роля в тази карта на човешките потребности. Можем да наречем също, можем да кажем, че тези ценности, тези потребности, те дават облика на човека като индивид, но и различни общности, групи, съответно цели цивилизации, касти, съсловия. В този смисъл на човек му е даден шанс да развива горните центрове. Образованието, например, е такъв организиран шанс. Можем да кажем, че сме големи щастливци, че имаме
висше образование, че имаме възможност наистина да се обучаваме, дори че образованието е задължително. Помислете, това е голямо благо и голям шанс пред човешките същества. Хайде да се върнем сега на потребностите. Ако разгледате пирамидата, в основата, това, което е най-близо до ежедневието ни, това, без което не можем, са физиологичните нужди, или това е физиологичното ниво. Дишане, храна, вода, съответно спане, отделяне и така, някакви форми, които са свързани с нашите задължителни човешки функции. Можем да кажем, че ако някои от тези функции или потребности не са удовлетворени или не могат да се реализират, човека може да се разболее и дори да умре. Човешкият организъм, можем да кажем, човешкото физическо ниво, материалното ниво. Следващото ниво в тази пирамида е нивото на сигурност или безопасност, дори можем да кажем. Значи можем да разглеждаме безопасност от гледна точка на тялото, сигурност да си, да имаш подслон, ако щеш да имаш работа, да имаш ресурси. В известен смисъл можеш да кажеш, че парите и изобилието, дома също са в тази част. Тук е и здравето, и имота. От гледна точка на 7 дни на силата, в системата, която ние развиваме, 7 дни завръщане към личната сила, можем да кажем, че и безопасност, и физиологично ниво са ден първи. Така, можем да кажем естествено, че образованието, етиката, психологията, религията, те ни дават шанс. Културата, изкуството, особено книгите, естествено и базираните на книги, изкуства, можем да кажем, че модерните медийни изкуства, телевизия, естествено радио, театъра, преди това драмата, драматургията, те ни дават наистина възможност да преосмислим човешкия живот и съответно да придадем възвишеност, извисеност. Съответно се дава възможността на човека да интегрира висшите си центрове и още сега го казвам в тази част на пирамидата, че чрез знанието, чрез обучението, ние всъщност разглеждаме вече цялото от една нова перспектива. Буквално все едно заставаме от върха на хълма или гледаме от самолет, от високо, гледаме всичко отгоре. Наблюдаваме цялата карта и в момента, в който погледнем нещата отгоре, философията, имаме съвсем различна картина с цялото. Ние преосмисляме и това, кои са нашите нужди и на какво съответно те са подчинени. Има разлика какво един първобитен човек прави с тялото си, има разлика какво един добре образован човек прави. Тук естествено има разминавания между това какво мислим за цивилизовано и какво не, но един, да кажем, неук човек или един необразован, нетрениран, неформиран човек е на едно ниво, човек, който е минал през тренинги, образование, който е подготвен, който е социално ангажиран, който владее езика, съответно владее някои базови нива. Това е съвсем друг живот. И в този смисъл и физиологичните и нужди, и нуждите, които са свързани с безопасност и сигурност, са по различен начин третирани от един такъв човек. Ученият и съответно черноработникът имат едни и същи нужди, но те се проявяват по различен начин. Тоест всеки има нужда от физиологически реализации, физиологическо освобождаване, например, физиологично освобождаване или физиологично ниво, но при едните то е водещо, както и при много от животните, при много от видовете, а при другите то е по-скоро последващо или функция на, или е подчинено. Тоест, в единия случай можем да кажем, че господар е животински аспект или господар е първичния аспект, а в другия случай тези аспекти, животинския, базовия, са слуги. В единия случай това е целта, в другия случай това е просто функция, има поддържаща роля.
Така че колкото по-развит е един индивид, толкова повече ниските нива на тази пирамида са по-скоро странични или периферни, или те имат подкрепеща роля. Така че колкото повече ние обсъждаме тези неща, както в тези семинари за личностно развитие, колкото повече ние разбираме голямата картина, имаме стратегическата визия за себе си, толкова повече ниските нива или нишите нива, базовите нива се изменят. Те почват да изменят смисъла си и съответно можем да кажем, че на една съвсем друга фаза на полезност можем да се реализираме. Така, следващото ниво е нуждата от любов и от принадлежност. Много силна тема. Ние всички имаме нужда да принадлежим някъде, да формираме племе, да формираме семейство, някакъв вид група. Тук е принадлежността от гледна точка и на това да сме телесно близки с някой, проксимично да живеем с някой, да обитаваме едно и също пространство. Тук е и приятелството, тук е и сексуалната близост. Естествено, има много интерпретации на това, което обсъждаме в момента, но пак да кажа, тези нива са свързани с името на Масло и са известни като The Masло Pyramid. Дали ще сте съгласни или не, просто направете един анализ на себе си, на живота около себе си. Може да разглеждате тази пирамида като призма и през тази призма да разбирате различните перспективи на реалността ни, своята бизнес реалността, човешката реалност и съответно да си направите някаквите изводи. Ако сте далеч от това, ако това ви е началото, естествено, щом сте издържали до тук, значи има причина за това, вече 12 минути почти да слушате, имате как да минете на следващото ниво. Дайте си време, без да се напрягате, това нещо ще узре у вас, ще стане ясно и постепенно ще стане част от умението ви да анализирате, изследвате и подобрявате. И така, следващото ниво е свързано с самооценката, с оценката, в известен смисъл с утвърждаването, с доверието към самите себе си. Тук е хъсът на всички нас, драйва за успех, нуждата от уважението на другите, социално признание, признанието и демонстрация на уважение към нас. Можем да кажем, че ако първа и втора част на пирамидата на Масло са първи ден, любовта и принадлежността са свързани с първи и втори по отношение на 7-те дни лична сила. Тази част на пирамидата на Масло, свързана с самочувствието, е трети ден. И уважението на другите, значи и социалната роля. Всичко това, което Масло е говорил, съответства много точно на знанията, които, например, има в китайската медицина или в аюрведа. Тоест, древната наука, древната медицина е знаела, че човека има архитектура. И те са знаели, че човешката постройка отговаря и на социалната постройка. И така както има човешка физиология или човешка анатомия, има и социална, и те си кореспондират. Тоест, има различни части на обществото, които съответстват на различните части на тялото. Индивидът като физическо тяло съответства на индивида като социум. И така могат да се намерят съответствията, например, ролите в кои са краката на обществото, кои са ръцете на обществото, торса, главата и така. И така, следващото ниво или най-високото ниво според базовата пирамида на Масло, това е самоактуализирането или себеактуализация. Тук са всички аспекти, свързани с творческия потенциал, висшите норми, етиката на човека, ако щете религиозността, шанса човека да се възприема не просто като механика, като някакъв вид устройство или превозно средство, човека не само да бъде възприеман като животно с животински нужди, а висшите аспекти на човека, ако щеш, човека като учен, човека като творец, човека като изобретател, това е в тази част. Тук е умението да вземем решения, да консултираме, да помагаме на другите, тук е умението да синтезираме, тук е умението да виждаме общото. Много-много още неща, религиозността на човека или възможността човека да възприема себе си като дух, като душа също са тук. И така, ние всички имаме нужда да удовлетворяваме тези потребности.
Едновременно с това можем да забележим, че целият ни живот е подчинен на удовлетворяването на тези потребности. Също така можем да кажем, че тези потребности могат да бъдат удовлетворявани и повечето от нас ги удовлетворяват подсъзнателно или полусъзнателно. Но ако ние разбираме тези принципи, ние ще знаем всъщност защо си избираме партньори в живота, защо предпочитаме една работа, а не друга, защо членуваме в дадена организация или в даден клуб, а не в други. И така ние всички клоним към определени части на тази пирамида. Някои части от тази пирамида естествено са активни при нас или доминиращи при нас и заради нашето семейство и заради обществото или общността, в която сме отглеждани, възпитавани и обучавани. Рано или късно всяка една от тези части ще потърси себе си или ще ни потърси сметка, може да кажем, или тя ще потърси своето удовлетворяване, ще направи своя призив към нас. Ние имаме нужда, ако приемете, че това са чекмеджета, да напълним всички тези чекмеджета. Ние имаме нужда да работим по всички тези платформи. Ние имаме нужда да задвижим всички колела. Значи точно както на една кола и трябват всички колела, не само едното или двете. Така и ние. Имаме нужда от всички тези, можем да кажем, помощни колела или стопчета, без значение каква метафора ще използваме. Но, за да си пълноценна личност, да знаеш, че всяко едно от тези нива трябва да е развито. Първо трябва да знаеш, че го има, да си информиран. Второ, да знаеш какво всъщност правиш в известен смисъл, какво ти липсва, къде си реализиран, къде не е достатъчно, къде имаш дефицит, къде имаш излишък, къде трябва да насочиш повече внимание, коя част си пренебрегвал, коя част е недоразвита, примерно в общността, в която идваш, от която идваш, коя част не е добре представена в общността, в която членуваш, примерно, или организацията, в която работиш, и толкова много още неща. И така, когато разбираш всички нива, ти всъщност работиш на нивото на самоактуализацията. Самият този разговор, който сега водим, или тази беседа, това обучение, то е самоактуализация, т.е. Говорейки за тези неща, ние философизираме, стратегираме живота си и това не са неща, които говорим просто веднъж годината и веднъж на 10 години. Това не са скучни неща, напротив, това е нещо супер интересно, супер важно, супер функционално, супер съществено. Това е есенциално и оттам нататък целият ти живот е починен на това. Ако щеш, може да си разграфиш деня и да видиш в кои части на деня ти си починен на една или друга функция и изпълняваш една или друга, посрещаш една или друга нужда, по същия начин партньора ти, по същия начин децата, родителите ти, хората във фирмата, така може да разгледаш какво представлява изобщо бизнеса, толкова много неща. Така че моят съвет е актуализирай редовно себе си, кой си, какво си, защо го правиш, как го правиш. Много хора, примерно на принципа на тази пирамида, развиват бизнесите си или организациите си, така можеш сам да консултираш себе си чрез самоактуализацията, тя съответства на 7 и на 6 ден, например. Ние можем да подобрим всички останали аспекти на живота си. И това е и целта на такъв тип социална психология, индивидуална психология, поведенческа психология. Ако знаем това, ние можем да го използваме за отправна точка, както казах, за призма, за перспектива, окуляр, ние можем да го използваме за наблюдателно средство, едновременно с това за диагностика и за лечение, какво е нужно да направим, как да го направим, и оттам нататък да следим за това не просто удовлетворяване на потребностите, а за повишаване изцяло качеството на живот. И естествено това е една система, която само подхранва и само развива. Тоест, би трябвало това да е постоянна позитивна промяна. Ние можем да внесем подобрение и да направим нещо за всяко едно от тези нива. И така, висшите центрове съответстват на висши функции, на висши норми, на висшите желези, на мозъка. Колкото повече развиваме мозъка си, колкото повече се образуваме, обучаваме и използваме горните желези, толкова по високо вибрационно, полезно и смислено ще е съществуването и на най-физическите и на най-материалните ни дела. И така, можем да говорим с часове и дни, философия, религия, духовност, всички те, психология, етика, всички те се занимават с
с това. Въпрос е ние да имаме индивидуално ниво. Това е индивидуална задача. Бих казал автономно управление. Да, има специалисти, които могат да ти дадат съвет, но точно както някой може да ти даде съвет за къщата, накрая ти ще живееш в тази къща, ти ще поддържаш. Или да, някой ще те научи да караш кола, но ти ще трябва да я караш. Някой ще ти даде възможност да работиш с тялото си, да тренираш, но от теб зависи дали ще тренираш. Някой ще те научи на музикален инструмент, но ти ще трябва да продължиш и толкова много неща. Колко ти да ти дават, въпросът е ти какво взимаш и естествено нещо още по-важно, ти какво даваш. И така, в следващия ни материал от поредицата ще чуете и другите нива, но най-общо ще става въпрос за баланса между висшето същество, нищо същество, елитите и нормалните, или нека да кажем масите, и естествено баланса на даването и получаването. Аз съм Ясен Николов. Моля, препоръчайте този материал на хората, които искате да живеят по-добре и да управляват по-добре живота си. Така ще успеем, като се себе актуализираме, като се познаваме, като си помагаме едни на други. 100% ще успеем.